немски, френски и английски език. Телефон 02816135 и на uctm.edu. Шанс за всяка възраст и индивидуалност. Четвърта сменно-вечерна гимназия от Детска ИСИ приема ученици на 16 години за учебната 2017-2018 година. Единствено тук можеш да избираш форма на обучение. Сменно-вечерна, заточна, самостоятелна. Шанс да работиш и учиш едновременно. Гимназия от Детска ИСИ. Улица Дунав 30. Телефон 02 983 37 97. Работи, за да учиш. Учи, за да успееш. Когато се запознаха, те не знаеха, че ги очакват толкова много приключения. Сугестопедични езикови курсове за деца и възрастни. Go Beyond Сугестопедия център. Отличен екип от преподаватели по английски, немски, френски и български за чужденци. 6 седмици в творческа атмосфера и приятелска среда. Go Beyond. Там, където мечтите стават реалност. В близост до метростанция Европейски съюз. Ало, бай Митю съм. Значи да ви се похваля сам. Савера бъркаме чудно лепило за плочки в едно гращче. Малко циментче му сложих, повечко песък и тапетно лепилце до байката, така да стои мазна. Налепих цяла баня, коридор, стени, подове, всичко. Стана съм и кофата с лепилото. Като пада плочка, самия си мажат хората. Че то отведнъж не може, Грижата по дома е цял живот. По-добре слепило Basic от Baumit. Basic, произведено под контрол, държи плочките здраво и става за всеки джоб. Мамо, лятото с Британика е супер! Има много нови приятели. Играем и учим заедно. Искам да ходя на английски и през учебната година. Вече нямам търпение. Хайде, почивката свърши, ще ти разкажа после. Британика. Английски за твоето дете. FM Plus. Винаги най-добрата музика.